А сега отиваме към нашата рубрика, която също предизвиква бурни емоции, малинко. И с тя се казва как? Гледам и не вярвам на ушите си. Не, нямаме такава рубрика. Хайде пак, нямаме такава. Добре, гледай, увери се, бе. Имаме асфалт. Имаме асфалт и гледаме и не вярваме на ушите си също. На третото място е скокливата стъпка на 4-годишния Лени Шиловски от Новосибирск. Заедно с духови оркестър на Магадан, той ще удари барабаните в ритъма на канкана. Давай, Лени! Фантастичен! Невероятен! Чакай, малкият барабанчик толкова се облече, че си изтърва палката. Добре, че татко му винаги е зад гърба. И като истински артист, Лени невъзмутимо продължава да върти палките. Малинко, такова неподправено изпълнение до сега не бях слушал. А, чакай, идва финала. Надявай се. Давай, Лери, сега ти е паднало. При малката фурия спиране няма, като центрофуга едва момче. Удрай, Лери! Браво! Правото те първа продължава. Качиш ли се веднъж на сцена, слизане няма. Учи се, Ненчо! Уча се, малинко, уча се! Дори и татко ти да те подканя, стоиш докато можеш. И протестираш. Ама много протестираш. И си правиш каквото знаеш. Ей, малинко, ей, това е финал. И естествено цветя за Лени Шиловски, шилото на барабаните. Той е малък, но вече знае как се печели публиката. Второто място е за новия аутфит, който ни демонстрира поредната репортерка от На кафе при Гала. Деска, здравей, мила моя! Полугола на Витуша. Идеално! Ма много си хубава, бе, Деска, и много секси. Ами да, за да е секси, Деската се е покачила на Витуша почти както майка е родила. Ох, Кучо! Защо си така гола обаче? Какво ще ни покажеш? Ам, че дали си интелигентна, ма? Чучу се сама! Не мога да не се похваля с моето облекло, защото съм единствената на Витуша в момента, която е така облечена. Това е моят специален гащеризон за хващане на тен по време на ски. Ох, малинко, все си мисля, че облечена така, Деската няма да си хване само тен. Още докато бях в Штатите, много често съм виждала скиорки, които карат ски в Аспен, да се обличат по този начин. Ух, мамо! Тие скиорки да ли са били на водни ски, бе, Деска? И не в Аспен, а в Хонолулу. Да, много хора ще си помислят, че в момента ми е студено, но технологията му е направена от много такива фини нишки, които ме предпазват от слънчевата радиация в момента. Т.е. аз не мога да изгора. Не мога да хвана, примерно, рак на кожата, защото той ме предпазва максимално. Деска, абе, ако се беше напъхала в презерватив, резултатът щеше да е същия. Да, ама тогава няма да е аутфит от Аспен, от Чамкори, а Ненчо. Ех, малин, това е чудото на ски модата. Хем всичко ти се вижда, хем ти и топли. Да, и си има и коланче. На първо място е поредното азиатско изчанчанчено телевизионно състезание. В южнокорейския Pride Time гостува американският актьор Джек Блек. Да видим какво са измислили този път азиатските продуценти и сценаристи. Абе, малинко, това да не е инструктаж за банков обир. Не знам, Ненчо, какво точно е, но е забавно. Енгри! Време е и гостът от чужбина да надене чорапа. Това май ще е най-смешното му превъплъщение до сега. Добър аналог на корейците.
Джек Блек и човечето от детските конструктори направо са като две бримки на чорпогашник. Целта на играта е някак да духнат свеща. По-бързия печели. А, така Джек Блек прилича на сумист. А кореец е прилича на кореец. И все пак домакините бяха по-бързи и спечелиха. Американският гост обаче издишаше и трябваше да издуха още малко. На Джек Блек му причерня, но поне пак стана шоу. Гледаме и не вярваме на чорапите си! Всичко от нас за тази вечер! Останете с програмата на Нова! Денчо! Да! Говори си на три, викаме свещите и лягаме! Какво? Не те разбрах! Не те чувам! Духаме свещите на три и отиваме на лягаме! Значи, Маринко, ами нещо ми опъва отзад, бе! Чакай, не мога да стигна до тази духна! Хайде! А, чакам, но тя чарам лецон!